Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Какво ще стане с хората, които не искат да изоставят консуматорския начин на живот? Въпреки че антикапиталистическата революция ще създаде нови форми на социални взаимоотношения и нови ценности, като същевременно ще освободи желанията на хората от контрола на рекламодателите, някои хора вероятно въпреки всичко ще искат да запазят консуматорския си начин на живот, изисквайки електронните си забавления, екзотичните си вносни храни и други луксове, които неоколониализмът им осигурява в момента. Чрез рутинизирането на процеса, при който отиваме до магазина, вадим портфейла си и купуваме махагонов гардероб или блокче шоколад, капитализмът създава у нас илюзията, че хората притежават естествената способност да си набавят луксозните стоки, които в действителност се произвеждат от роби, обикновено намиращи се на друг континент. Необходими са масивна инфраструктура и множество правителствени и колониални институции, за да могат малцината привилегировани да си позволят този начин на живот. След анархистската революция, робските концентрационни лагери, които в момента произвеждат по-голямата част от шоколадите и тропическата дървесина, ще престанат да съществуват. В тази новосъздадена ситуация, ако даден човек или група хора продължават да копнеят за изобилието от стоки, с което са свикнали, те ще са напълно свободни да направят каквото умеят по въпроса. Обаче, без полицейското насилие, което да принуди другите да живеят с екологичните и трудови последствия от луксозния им начин на живот, тези хора ще трябва сами да си набавят ресурсите, да произвеждат стоките и да се погрижат за последиците от евентуално екологично замърсяване. Такива хора, разбира се, биха могли да оптимизират процеса, като се специализират в производството на определена стока. Например, Съюз на пристрастените към шоколада би могъл да произвежда по екологично съобразен начин шоколад, без да уврежда екологично общините, в които живее останалата част от тяхната общност. След това този съюз би могъл да обмени част от произведения шоколад за телевизионна техника, произведена от Съюза на телеманиаците. Защо не? В крайна сметка обаче целият този труд и лична отговорност може и да не сработи добре с потребителския менталитет, защото крайният резултат на всяко подобно начинание ще е една произвеждаща общност. Когато хората са длъжни да поемат отговорност за всички последствия от дейността си, си отива и патологичната изолираност от последствията, която лежи в основата на буржуазните капризи. Резултатът от този процес най-вероятно ще се изразява във внимателно преценени, зрели желания и потребности. По време на анархистки революции и в рамките на различни безвластнически общества, хората са се задоволявали с това, което могат да произвеждат сами или да разменят с близките на тях общности. В случая с превзетите фабрики в Аржентина, множество окупирани от работниците фабрики започват да разменят продукти една с друга, което позволява на работниците достъп до най-различни стоки. Много от кооперативите, съществували по време на Испанската революция от 1936 година, различните общности сами решавали колко и какъв тип консумация може ли да си позволят като цяло, при което заменяли заплатите с купони, срещу които могат да се получат определени стоки в общите складове. Всеки имал глас по отношение на това колко купони от различните видове трябва да получи всеки индивид и естествено хората си разменяли купоните, така че тези, които предпочитали определена стока, например плат, можели да получат повече от нея, вземайки купоните за нея срещу купоните за нещо, което не им трябвало толкова, като например яйца. Така виждаме, че в анархистското общество никой не налага спартанска еднаквост, както се случва често в комунистическите държави. Напротив, хората са свободни да си осигуряват стила на живот, който те предпочитат, но само до толкова, доколкото са способни те лично да заплатят цената за него, без да експлоатират други индивиди, да ограбват ресурсите им и да отравят земята им в стремежа си да живеят луксозно.